Постоянно получавам въпроси относно лазерната епилация, която предлагаме и хваща ли най-светлите косми и дали има лазери, които изобщо ги улавят. Идеята при лазерната епилация е, че лазерният лъч улавя меланина в косъма, т.е. тъмния пигмент в косъма в сравнение с по-светлата кожа. Съответно, най-добър резултат има при по-светла кожа и по-тъмни косми. Колкото по-светъл е косъма, толкова по-малка е вероятността лазера да го улови. Но имайте предвид, че все пак най-светлия мъх той оптически не се забелязва върху кожата. Лазера, с който ние работим, е един от най-добрите на пазара, Футора. Той е комбинация от александритни и диодни лъчи и той улавя много по-голям спектър от цветове на космите и може да ги унищожи. Но просто най-светлите косми, така или иначе, от никой лазер не се улавят. Това е